Затвори очи, приготвил съм ти голям сърпрайз. Помогнете ми, в дома ми има полтергайст. Знам, че имаш кеше, няма да се правиш. И докато не го намериш, няма да се траеш. Убий ги всичките, нареди ги труп до труп. Спри да стреляш, по-опасен си станал от Робин Худ. Хванахте да се биеш чики на брат Пит. Чики-чики, боец нов ник, задник. Не си лице, по-скоро си безличен. Комплексиран, депресиран, полицай столичен. Имаш синдром на Джастин Бибър. Слагаш си тампон и си пееш. Аз съм красивен. Не съм от X-Factor, идвам с трактор. Викай ми господин мозъчен екстрактор. На устата ти е само мъни. Поздравявам трета маса с песента Коч Компани. Сега добре ли е? Така ходи ли ми? Ами останалите с нас ще ги взимаме ли? Ами ония неща ще ги делиме ли? Не то неща да го гледам дори. Така добре ли е? Кажи сега доволен ли си? Така добре ли е? Кажи сега добре ли е? Така добре ли е? Кажи сега доволен ли си? Така добре ли е? Кажи поне доволен ли си? Не съм в кондиция, извикай полиция. Не се двумя на какво си, а какво си. О господи, колко прости са. С една рима мога да ги пратя в космоса. Стискам палци на малцина. Мълчи, долче и габана. Как се кълчи, когато е насрана. Много кофти, кой те пощи с нощи, Аз съм човек, обадил се на специалните части. Че група драсти правите частно парти у вас се. Искаше да направиш узки скок над един ров. И накрая пак завърши в Пирогов. Видях как Шварценегер пее реги. След 2 секунди го накараха да духа в дрегер. След това наплюхи тебе, окей. С главата ти 2 пъти ще играеме на хокей. Сега добре ли е? Така ходи ли ми? Ами останалите с нас ще ги взимаме ли? Ами ония неща ще ги делиме ли? Не то неща да го гледам дори. Така добре ли е? Кажи сега доволен ли си? Така добре ли е? Кажи сега добре ли е? Така добре ли е? Кажи сега доволен ли си? Така добре ли е? Кажи поне доволен ли си? Сега добре ли е? Добре ли е? Ами ония неща ще ги делиме ли? Ония неща ще ги делиме ли? Така добре ли е? Кажи сега доволен ли си? Така добре ли е? Кажи сега добре ли е? Така добре ли е? Кажи сега доволен ли си? Така добре ли е? Кажи поне доволен ли си? Сега добре ли е?